Днешният епизод ще бъде в изоставено училище и за да се измъкне от него, ще трябва да открадна 10 бележки, които са пищови за отговорите на финалният тест. Но една дебеличка и тоста грозничка госпожа ще се опита да ме спре. Оле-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 ле
не е никак приятна за гледане. Ако желаете още на тази игра, след като изгледате епизода, счупете лайк бутона, като нека минем 5000 лайка. И ако сте нови в канала, не забравяйте да се абонирате, като си включите и камбанката, за да ме следите всеки ден. Също от сега искам да ви подготвя, че на 10 април имаме рожден ден на канала и ще бъда на живо цели 8 часа в стрим канала, а началото е 16:00. Така че на 10 април запишете си още сега. А сега ви оставям с видеото и ви пожелавам приятно гледане. Тия звуци в началото изобщо не ми харесват. Може ли да не е толкова крипи? Има доста карти и има някаква нова. Еми, започваме с новата. И с нормална трудност, тъй като за първи път я играем. Ще бъде ето този. Защото е като нинджа. Първо ниво. Чудно. Трябва да открадна 10 страници от отговорите на теста. Добре. Ще мамим явно. И след това... О! Войта сянка. Моята. Мога да си гася фенерчето. Добре. Мале, мале. Ако попадна в такова училище, директно си тръгвам. Не мога да взема тази бележка. Не са тези явно страниците, които търся. Тези чужди стъпки в този мрак изобщо не ми харесват. Аз... Къде? И как мога да се скрия, нямам никаква представа. Хора, това ще бъде много лошо. О, намерих си медкит. Добре. А щом играта има и мултиплеер, ще трябва да накарам и монстра да цъка с мен. Имаме ли мап? Нямаме. Тук лампата е паднала. А! Класна стая. Да видим. Може би тук ще има. А. Телефон извъни. Папки, глобуси. Ще взема тази ножица и ще убия човекът, който е тук. И готово. Или създанието. Така. Добре, продължаваме нататък. Явно... Тези неща, които търсим, няма да бъдат толкова лесни за намиране и... Ето че намерихме нашата първа страница с отговори. Добре. Само още 9. Ние сега от някаква гадна учителка ли бягаме? От какво? Още едни! Бум! 2 от 10. Вървим невероятно, бих казал. Нищо, че малко ме е страх. И че може по някое време, нали, така... Какво чувам? Добре, аз и докато съм клекнал, обаче издавам звуци. Това не ми харесва. Мац, пис. Ух. Тази врата колко е шумна само. Мога да скачам, ама... То какво като мога да скачам?
Метките си го държа в другата ръка, между другото. Оле, тази тръба, я помислих за... Привиждат ми се някакви неща. Това кон ли беше? Абе, аз в училище или... зоопарк съм? Мале, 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 тука всичко е леш. Няма отговори. А, това е изходът. Да. А, трябва да намерим playground key. Аз и ключове ще трябва да търся. Оле, ле, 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 какъв е този звер, бе? Къде съм? Мале, чакайте, че се изгубих. Пак ти груктача, мръсен! Отговори! Още читване! Добре, проблем. Аз се изгубих. Мисля, че дойдох от сам. Добре. Още една класна стая. Трябва да намерим ключове. Мале, дано и ключовете ми светят по някакъв начин, като съм насочен към тях, че... ще ги пропусна. Аз какъвто съм сляп. What? Той навън обаче не е много по-приятна обстановката. Доста крипи. Спокойно бе, пращо. Ще те нахраним. Оле, ле, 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 това си ядоса. Това си ядоса. Добре, добре, няма да читвам повече на тестовете, обещавам ти! Само ме остави! Вай, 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 вай. Откъде го чувам този телефон? Някъде отсам идва. Дали не от тази стая някъде да съм пропуснал нещо? Мале! А! Тук има телефон, но не виждам нищо. Тази, ако ме хване на тясно, тя е пред мен. Тя е пред мен! Вижте го! Люде, извали се тър! Май ме замери с него! Jesus, тук не съм бил. Това е коридор. Добре, понаучих картата. Първият етаж е един голям кръг. Проблем обаче. Нямам представ... ключ! Добре. Добре, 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 чудно. Имам ключ. А, въпросът ми е... има ли... още отговори на този... Вей, как не ме подгони? Моля да се отвори се. Не! Това е ключ за другаде! Къде е имало затворена врата? What? Идва, идва. А! Сигурно за тук. Да, това е коридорът. Затварям. Напредваме. Така. Тук. Очевидно няма нищо. Проблемът е, че не знам как да я доджна, ако ме хване на тясно. Защото този коридор... добре, има маси. Мога да се въртя около масите. Нека отворим тези двете врати. А, тук
Нещо май изгоря. Не знам, чук такъв звук. Още един медкит, но аз съм фул. Окей. Да не забравим, че играем на нормална трудност. Защото ми е за първи път. Още една врата. Така че определено има как да е по-трудно. Но може би тогава ще е добре да съм поне с още един човек със себе си. Бива ли така? Има толкова много стаи врати и накрая да е празно. Я да видим насам. Още една доста голяма класна стая. Мали. Добре. Отговори. И още един медкит. Добре, тук едва ли ще има още. 4 от 10, справяме се чудесно, бих казал. Тази обаче май еволюира всеки път, когато аз взема бележка. Така, да видим в столовата, предполагам. Дали ще намерим нещо? О, да. Още отговори. То тук, ако някой не си забрави, няма къде другаде. Да го той е похапвал. Вече сме на 5 от 10. На нас обаче ни остават цели два ключа. Тук се чуват много странни звуци. Oh, what? Това някакъв портал ли трябва да е? Ехо? Не искам да ви казвам за какво си мисля в момента. Просто... И вие не искате да знаете, повярвайте ми. Тя май дойде. Чакайте. Това само на мен ли ми... Това само на мен ли ми вайбва на Stranger Things? Добре. Оп. Не мога да взем чини от тук. Така. Продължавам насам. Трябва ми ключ към библиотеката. Ехо! Добре, тук се връщаме. Исках просто да видя дали вратата се отваря. Пращо се ядоса! Точно. Идваме насам. И тук какво ще намерим? Едно голямо нищо. Чудесно. Едно голямо нищо. Някъде съм изтървал ключ. О, не. О, не, вижте го! Вижте го, прасето! Той идва от тук обаче! Ау! Помощ! Помощ! Не, дай на улица съм! Дай на улица съм! Ужас! Помощ! Колко живот ми остава? Така, нека се хилнем и с 300 напред! Тук имаш още меткичета обаче. И почвам да бегам! Алелелей! Добре, спасих се, трябва да се върна обаче. Чиначе, рип! Я да видим. Тя още е там обаче. Мога ли да се докопам до хил? О, не. Я по-добре да не ходя. Ще се опитам да оцеля без хил.
там... По-добре да не отивам в момента. Докато не се разкарам. Трябва да намеря... Ключ за библиотеката. Чух нещо странно. Ууу, това да не няма да е отворено. Нали съм с такъв ключ? What? А key трябва да намеря. Моето е B. Опси, моя грешка. Това е за библиотеката. Тази не се ли поразмърда малко? Тук е за изхода. Те съм изпуснал. 100% някъде на там. А! What? Само и на там не беше. Окей. Това е много, много хубаво, че се случва. Само че... И тя ще ме надуши. Съвсем скоро. Трябва да си намеря хил, въпреки че... И там се чуват много странни звуци. Едва ли ще мога да използвам хила два пъти? Не знам колко живота имам. Давайте да гледаме хубаво забележките, че видяхте как съм изтървал ключ. Така... Отглеждаме всеки един чин. Тук има още един хил. Супер. Тук основно трябва да бягаш и да се молиш. Опаля. Така, охо, ключ! Този го видях към библиотеката. Еми, там май ще бъдат и финалните страници. 7 от 10. Аз не вярвам тук да намеря повече. Но все пак, няма да си тръгвам. Вие знаете ли, че тук много спокойно бих могъл да се изгубя. Ама много спокойно бих могъл. Това е огромно! О, не. Ха? Окей, аз тук дойдох, но явно вратата се е затворила. Е, това на къде води? Е, към главният коридор. Е, това е много лошо. Това е много лошо. Щом изръмжи така, значи, че ми знае точната локация. И че е хварала мой приятел. Но в случая... Аз нямам... приятел с мен. Ето го, прасето! Не! Не! Разкари се! Крухтач мръсен! Разкари се, бе! Не! С какво го заслужих? Обещавам, ще слушам! Няма да преписвам на тестовете! Къде имам? Къде да се скрия? Не мога да бягам вечно! Още е зад мене! Приготви си сатъра, хвърли го! Надявам се това да я е забавило. Пеки, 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 пеки. Добре. Отключваме. И последната врата. О, не. Имам хил. Предлагам... Първо да намеря къде се намират...
последните бележки и тогава да ги взимам. Че... ако взема едната и се чудя къде е последната, може да завърши много зле. Ето я едната. Тя ми светна. Добре. О, не. О, не. Тук бих могъл май да се скрия. Проблем. Някъде съм изтървал нещо. Не, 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 това не се случва. А! Вей! Вей! Замръзна на вратата, ама... О, не, о, не. О, не, това е точно за мене! Леле! Леле, сега ме усъка ти! Леле, ще умра! Зигзаг, зигзаг, зигзаг! Добре. Още ли съм избягал? Стига, бе! Толкова бърза! Стигаме! Разкарай се, разстигаме! Хора, разстигаме! Какво да направя? Въртя се в кръг! Не знам! Хайде, замериме с такова, бе, и се забави! Добре. Тръгна да ме замеря. Давай, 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 бягай, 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 бягай. Къде е шибаната последна бележка? Трябва да прегледам абсолютно всяко едно бюро в играта. Защото, доколкото видях, само върху маси и бюра се спаунват тези ключове. И аз с моят прекрасен късмет, или съм изтървал някъде, или е на някакво много трудно местенце. Да ви кажа често, по-вероятно аз да съм изтървал, че малко съм си слепичък. Сега единственото нещо, което трябва да направя, е да намеря плейграунд ключа. Само че... нашето прасенце идва. Ау! Ти сериозно ли ме изкърпи така? Ба си изрод гаден! Не мога ли да те заключа по някакъв начин? Да умреш! Еми, връщаме се насам. Пак казвам, имам чувството, че от тук взех най-малко лут. И намерих изключително много метки, читам. Но... без ключа тези метки, чета, няма да ми свършат абсолютно никаква работа. Ключ, появи се! Заедно с последната бележка. Ето го! Playground Key. Добре. Поживо, поздраво. Време е да отидем на плейграунда и да приключим тази игра. Така да, да намерим последната бележка и да приключим играта. Така. Ето, че излязох. Тук. Ето я. Бързо! Бързо към изхода!
направо напред. И няма какво да ме спре. Айде! Дебелано! Ще те изчакам! А! То играта свърши. Добре, 32 минути. Първа игра някога на нормална трудност. Това си представям, ако е на по-висока трудност. Направо не ми се мисли. Ще ми трябва задължително още хора. Сам не знам дали ще успея. Та, надявам се тази игра да ви е харесала. Ако искате още на нея, пръстете тежко лайк бутон, оставете по един коментар и се абонирайте за канала ми, ако сте нови. Благодаря ви, че гледахте. Чао, чао и до утре. И така, не мога да повярвам, че успях да си измъкна още първата игра. Да, знам, че беше на нормална трудност, но нямах представа какво се случва в играта. Беше интересно, надявам се на вас да ви е било. Ако искате на нея и да вдигнем трудността и да поканим още хора, щупете лайк бутон, оставете по един коментар и се абонирайте за канала ми, ако сте нови. Благодаря ви, че гледахте. Чао, чао и до утре.